Здравейте, момичета и момчета, всички, които посетихте сайта ми petertishkin.com и всички, които влизате в профила ми в ZAS.BG. Днешната тема на днешното видеопредаване е конкуренцията в българския шоу-бизнес и следователно от тази конкуренция пораждащото се качество. Според мен българските продукти не са достатъчно качествени и трудно пробиват в европейска среда, не заради друго, защото в самата България нямаме конкуренция между музикалните продукти. Нямаме конкуренция в чалга бизнеса, който е най-големия и започвам от него. Самата фирма Пайнер е конструирана с една пирамида, на върха на която седат Глория и Вана. Под тях седат Анелия, Камелия, Гергана, под тях седат, да речем, Мария и така нататък. Останите Райна, Константин и вече новите звезди, които дойдоха. Но тази пирамида не се размества. Знае се, че Ивана е най-добрата, знае се, че Глория е най-добрата и никой друга не може да бъде най-добрата. Ако някой се осмели да тръгне към първото място, веднага бива навръщана в първи клас, нали, и поставена в пласта, в който си е седяла. Самата фирма Пайнер не излъчва конкурентни продукти. Тя работи с едни и същи режисьори, с едни и същи текстописци и с едни и същи актьори в видеоклиповете си, което не поражда конкуренция. Точно според мен това е причината и самата компания последните години да седи на едно място. Мое мнение. В поп-музиката не е по-различно. Поп-музиката ми прилича на един филм "Приятели", в който почти всички музиканти от поп-музиката се събират на едни партита, правят едни песни, едни дуети, едни албуми, едни концерти, които са малко като приятелски събирания, но там няма конкуренция. Чували сме в спорта, че съществува термина спортна злоба или борба за първото място. В нашия музикален бизнес тези термини не съществуват. И според мен това е причината българския музикален бизнес да не може да излезне в България, а и дори да привлича вниманието на повечето от нас, българите. Не е по-различно и с видеоклиповете. Видеоклиповете се записват в абсолютно едни и същи режисьорски студия. 2-3 до 4 на брой. Музикалните телевизии, които излъчват клиповете, също не са много. И малкото, които имаме, са създадени по една матрица. И ако ти не влизаш в тази матрица, просто си аут, няма сцена къде да си изявяваш. Точно това е причината да не се развиваме. Аз много бих искал българския музикален бизнес да се развива и да излезне в Европа. Но за да го направи, трябва първо да създадем конкуренция помежду си, в нас, в собствената ни държава. И чак тогава най-добрите от нас да излезнат навън. Това е моето мнение. Оставете вашето на коментарите под видеоклипа или влезте в сайта petertishkin.com и ги запишете. Благодаря за вниманието.